5 и 12 местно време. Морето е спокойно, хоризонтът празен, а вътре в бойния информационен център на американски разрушител, плаващ едва на няколко мили пред авионосната ударна група, екранът на радара внезапно се променя. Появяват се два нови контакта – бързи, на голяма височина, приближаващи от север. Радарът Spy-1 Delta ги засича мигновенно. Отначало сигналите са слаби, но с всяко следващо обхождане стават все по-отчетливи. Офицерът по проследяване се навежда към конзолата. Два бързи обекта по Пеленг 034. Без транспондерен сигнал, без идентификационен код, без цивилен полетен план. Просто два летателни апарата, които се движат с висока скорост над открития океан. Разстояние – 178 морски мили. Вътре в бойния информационен център осветлението е приглушено. Въздухът е хладен, а атмосферата напълно контролирана. Никой не повишава глас, не се чуват аларми. Но всеки оператор знае процедурата. Следата е маркирана, скоростта е изчислена, Мах 1,6. Само това е достатъчно, за да се изключи цивилен трафик. Дежурният офицер издава тиха команда – проследявайте и класифицирайте. Следващото обхождане на радара разкрива повече детайли. Самолетите летят на приблизително 40 000 фута, поддържат плътен строй и се движат право към авионосната ударна група. Без отклонение, без радиопредавания, само скорост и намерение. Разрушителят излъчва първото радиозапитване на международните аварийни честоти. Неидентифицирани летателни апарати, приближаващи се към американска военноморска формация. Тук е боен кораб на военноморските сили на Съединените щати. Идентифицирайте се и заявете намеренията си. Предаването потъва в празното небе. Отговор няма. В хангарната палуба на авионосеца, зад тях палубните екипажи продължават рутинните си операции. Двойка FA-18E Супер Хорнет стои в готовност за тревога. Двигателите са изключени, но подготвени. Моряци се движат по полетната палуба, без да подозират, че на 170 мили от тях нещо се приближава бързо. Обратно в бойния информационен център на разрушителя, радарните оператори продължават да следят. Разстояние – 160 мили. Командирът на ударната група получава доклада незабавно чрез тактическата мрежа за обмен на данни, свързваща всеки кораб и летателен апарат във формацията. Без паника. Просто една единствена инструкция, предадена по криптиран канал. Наблюдавайте, не ескалирайте. Още едно обхождане на радара. Сигналът се връща по-отчетлив. Радарното сечение е по-голямо от очакваното за стандартни изтребители. Контрольорът по въздушно търсене присвива очи. Вероятна двумоторна платформа. Тази оценка задейства следващата стъпка. От авионосеца получава заповед за излитане самолет за ранно радарно предупреждение – Е-2 Delta Hawkeye. На полетната палуба масивният турбовитлов самолет заема позиция. Радарният му купол проблясва в ранната утринна светлина, докато катапултът го изстрелва в небето. В рамките на минути Хокай вече набира височина над авионосната ударна група, а радарът му обхваща стотици мили въздушно пространство. Самолетът бързо захваща двата контакта. Височината е потвърдена – 40 000 фута. Скоростта не се е променила. Курсът е устойчив, все още насочен към формацията. Вътре в мисионната станция на Хокай, електронните сензори започват да анализират излъчванията, идващи от неизвестните летателни апарати. Секунди по-късно техник пробоваря. Засечен е радарен подпис. Вълновата форма е непозната за цивилните бази данни, но мигновенно разпознаваема за военните анализатори. Радар от фамилията Flanker, което означава, че самолетите не са граждански, те са изтребители. Допълнително сканиране потвърждава профила. Голям размах на крилата, два двигателя, мощни радарни излъчвания. Хокай предава идентификацията по мрежата на ударната група. Вероятни Су-35. Вътре в бойния информационен център на разрушителя никой не реагира видимо, но всеки моряк разбира какво означава това. Сухой Су-35 не е разузнавателен самолет. Това е далекобоен изтребител за завоюване на въздушно превъзходство, способен да носи противокорабни ракети, проектирани специално за унищожаване на съдове с размерите на авионосец. Разстояние 120 мили. Авионосната ударна група тихо коригира формацията.
Два разрушителя изместват позициите си леко напред по курса на авионосеца. Крайцер стяга отбранителната си дъга. Системите за електронна война се активират по цялата формация, сканирайки за сигнали за целеуказване. Все още няма отговор от приближаващите самолети. Нито идентификация, нито корекция на курса. На 100 мили Хокай засича нещо ново. Инфрачервените сензори улавят твърди точки под крилата на двата изтребителя. Външни товари, ракети. Командният канал на ударната група замлъква за няколко секунди, докато анализаторите потвърждават данните. 4 пилона, големи ракетни тела. Противокорабни оръжия са силно вероятни. И двата самолета продължават да летят право към американския авионосец. Вътре в бойния информационен център, тактическият дисплей вече показва ясна картина. 100 000 тона американска стомана се движат през открити води, а два ирански Су-35 приближават дистанцията. Бързо, целенасочено и напълно въоръжени. 5:24 местно време. Двата самолета се намират вече на 82 морски мили от авионосната ударна група. Скоростта им остава постоянна. Мах 1,6. Курсът не се е променил. Вътре в Е-2 Делта Хокай, кръжащ високо над флота, радарните оператори продължават да проследяват всяко движение. Радарът APS-900 на самолета обхваща стотици мили въздушно пространство, обновявайки тактическата картина в реално време. Два следи доминират на дисплея. Бързи, целенасочени, приближаващи. Екипажът на Хокай наблюдава внимателно, когато самолетите започват да променят височина. Водещият изтребител се спуска пръв, от 40 000 фута надолу към 25 000. Секунди по-късно вторият го следва. По-ниската височина намалява радарната видимост и подобрява геометрията за изстрелване на ракети. Вътре в бойния информационен център на разрушителя, координаторът по противовъздушна отбрана забелязва модела незабавно. Промяната на височината е потвърдена. Друг оператор изучава строя. Разделят се. Двата самолета се разделят леко. Единият се издига обратно към 30 000 фута. Другият се спуска отново, до 18 000. Сега маневрата оформя широк ъгъл на атака. Класически подход с клещи. От гледна точка на авионосната ударна група, това означава два възможни вектора за ракетно изстрелване вместо един. На тази дистанция разликата е от значение. Хокай обновява информацията за цялата формация. Два Су-35 потвърдени. Вероятен противокорабен товар. Съобщението се разпространява мигновенно чрез мрежата за съвместно бойно взаимодействие на военноморските сили. Всеки кораб от ударната група вече вижда една и съща тактическа картина. Два червени символа, движещи се неотклонно все по-близо. На полетната палуба на авионосеца дежурните изтребители вече не чакат. Пара изригва от катапулта. Два FA-18E Super Hornet се устремяват напред и изчезват в утринното небе. Позивни Раптор 1 и Раптор 2. Мисията им е проста – прехващане. Двата изтребителя ускоряват веднага след излитането, набирайки височина стръмно към приближаващата заплаха. На борда на Хокай, операторите по електронно разузнаване продължават да сканират излъчванията, идващи от двата Су-35. Тогава нещо се променя. Рязък скок се появява на спектралния дисплей. Радарна енергия, но не от обзорен радар. Един от иранските изтребители е превключил режима си. В бойния информационен център на разрушителя, офицерът по радиоелектронна борба произнася спокойно. Радар за управление на огъня – активен. Това променя цялата ситуация. Обзорният радар претърсва широки зони от небето. Радарът за управление на огъня се захваща за конкретна цел, а това означава само едно – самолетът подготвя оръжие. Хокай потвърждава сигнала и го предава на цялата ударна група. Вероятен прицелен радар засечен. Разстояние до флота – 60 мили. Авионосната ударна група не открива огън. Все още не. Но отбранителната мрежа се активира безшумно. Бойната система Aegis на борда на два разрушителя задава решение за проследяване на приближаващите самолети. Пусковите клетки за ракети под палубата преминават от режим на готовност към въоръжено състояние. Зенитните ракети-прехващачи вече са в готовност.
Над океана Раптор 1 и Раптор 2 продължават да скъсяват дистанцията. Радарите им сканират напред. И двата изтребителя бързо засичат целите. Два големи радарни отражения, двумоторни машини, точно там, където Хокай ги е прогнозирал. Курсът на прехващане е перфектен. Разстоянието между американските изтребители и Су-35-те пада стремително. 30 мили, 25. Но иранските самолети продължават напред, без обрат, без колебание. И тогава се появява нов сигнал. Инфрачервените сензори засичат кратка светкавица под крилото на по-ниско летящия Су-35. Само проблясък, но безпогрешен. Система за въоръжение, която се захранва. Бойният информационен център на разрушителя получава данните мигновенно. Радар за насочване на ракета, а това означава, че противокорабното оръжие на самолета вече не е просто закачено под крилото. То е готово за изстрелване. В командния център на ударната група никой не говори в продължение на няколко секунди. Всички погледи са вперени в тактическия дисплей. Разстоянието вече е 45 морски мили. На тази дистанция определени противокорабни ракети биха могли да достигнат флота за по-малко от минута след пуска. Американските изтребители-прехващачи все още се приближават, но още не са в позиция за стрелба. Су-35-те поддържат атакуващата си формация. Един високо, един ниско, два ъгъла на подход. Системите за радиоелектронна борба на борда на разрушителите започват да излъчват смущаващи сигнали в небето, сондирайки системите за насочване на приближаващите изтребители. Сигналите се разпространяват невидимо из въздуха. Въпреки това, Су-35-те продължават напред. 38 мили. Тогава операторът на Хокай забелязва нещо на инфрачервената камера. Движение под крилото. Ракета, която леко се измества на пусковата си релса. В бойния информационен център на разрушителя, координаторът по противовъздушна отбрана произнася тихо: готовност. Иджис автоматично изчислява параметрите за прехващане. Зенитните ракети под палубата вече са напълно заключени върху своите огневи решения. Суперхорнетите са на секунди от обхват за стрелба, но иранските изтребители вече са достигнали своя. 32 мили и внезапно ярка светкавица блясва под крилото на водещия Су-35. Ранно утро, местно време. Светкавицата под крилото на водещия Су-35 трае по-малко от секунда, но всеки сензор в авионосната ударна група я вижда. Инфрачервени спътници, сензори от системата за ранно предупреждение, корабни радари. В бойния информационен център на разрушителя, тактическият дисплей се обновява мигновенно. Нов обект се появява. Малък, бърз, снижаващ се. Пуск на ракета потвърден. Координаторът по противовъздушна отбрана не повишава глас. Ракета в приближаване. Оръжието се отделя чисто от крилото на Су-35 и запалва ускорителния си двигател. Ярка следа от пламък се проточва зад него, докато ракетата ускорява далеч от изтребителя. В рамките на секунди тя започва да се снижава към повърхността на океана. Траектория на плъзгане над вълните, проектирана да се скрие в радарния шум точно над водата. Скоростта нараства стремително – 3 маха. При тази скорост ракетата ще покрива 1 миля на всеки 2 секунди. Разстояние до авионосната ударна група – 28 морски мили. Прогнозно време до удара – под 40 секунди. В бойния информационен център осветлението остава приглушено и спокойно. Никой не се движи рязко, но всеки оператор на конзола преминава в последния етап от процедурите за противовъздушна отбрана. Състояние 1. Най-сериозното ниво на тревога, което военноморски кораб може да достигне. На тактическия дисплей следата на ракетата се стрели към центъра на формацията – авионосеца. Бойната система Иджис на разрушителя автоматично изчислява решение за прехващане. Радарните решетки проследяват входящата ракета непрекъснато, докато компютърът определя най-подходящото отбранително оръжие. Решение потвърдено. Единствена команда се появява на конзолата за управление на огъня. Поразяване. Под палубата на разрушителя бронирани люкове се плъзгат настрани по вертикалната пускова система. Една клетка се възпламенява. Прехващач СМ-6 изригва нагоре в стълб от пламък и дим. Ракетата излиза от пусковата тръба, завива рязко към хоризонта
и ускорява отвъд 3 маха в рамките на секунди. Над океана 2 ракети сега се носят една срещу друга. Едната проектирана да унищожава кораби, другата да унищожава ракети. Но атаката не е приключила. Високо над зоната на сражение вторият Су-35 изпълнява своя маньовър. Самолетът накланя леко крило, коригирайки курса си тъкмо достатъчно, за да създаде нов ъгъл на стрелба. Инфрачервените сензори улавят момента. Още една светкавица. Втори ракетен пуск. Тази ракета следва малко по-различна траектория, снижавайки се бързо, докато лети едва на 15 фута над повърхността на океана. По-ниска височина означава по-малко радарно излагане, по-трудна за проследяване, по-трудна за прехващане. В бойния информационен център вече се появяват две отделни заплахи. Ракета 1, ракета 2. Два вектора, сближаващи се към ударната група от различни посоки. Координаторът по противовъздушна отбрана издава нова заповед. Задайте второ прехващане. Намиращ се наблизо крайцер, получава командата автоматично чрез свързаната система Aegis. Още една вертикална пускова клетка се възпламенява. Прехващач SSM изстрелва в небето. Сега 3 ракети прорязват утринния въздух. 2 отбранителни прехващача и едно входящо оръжие. Първото прехващане се случва бързо. SM-6 прорязва небето, насочван от непрекъснато радарно осветяване от фазираната решетка на разрушителя. Компютрите усъвършенстват решението за прехващане десетки пъти всяка секунда. Разстоянието намалява стремително. 2 мили, 1 миля, половин миля. Тогава светкавица разцъфва високо над водната линия. Първата противокорабна ракета се разпада в бурна експлозия, когато прехващачът детонира до нея. Фрагменти се разпръскват из небето и се гмуркат в морето. В бойния информационен център радарната следа изчезва. Първата заплаха е неутрализирана, но втората ракета все още приближава и лети много по-ниско, значително по-ниско. На едва 15 фута над океанската повърхност, оръжието се крие в радарния шум, създаван от вълните и водните пръски. В продължение на няколко секунди то почти изчезва от радарните екрани. Тогава сензорите на разрушителя отново го засичат. Разстояние 7 мили. Време до удара по-малко от 12 секунди. На тази дистанция обхватът за прехващане с далекобойни ракети е практически изчерпан. Следващият отбранителен слой се активира автоматично. На палубата на близкия разрушител системата за непосредствена отбрана Фаланкс оживява. Куполът се завърта към хоризонта. Радарът и мигновенно заключва входящата цел. Решението за проследяване е завършено. Шестцевният картечен ствол на системата започва да се върти. Все по-бързо, докато достигне пълна скорост на стрелба. 4500 изстрела в минута. В бойния информационен център тактическият дисплей показва ракетата, която се носи към авионосната ударна група. 6 мили. 5. 4. Радарът на системата за непосредствена отбрана поддържа перфектно заключване. 3 мили. 2. И тогава оръжието открива огън. Непрекъснат поток от 20 мм снаряди изригва от въртящите се цеви, формирайки плътна стена от метал точно по пътя на ракетата. За кратък миг хоризонтът се превръща в размазано петно от трасиращ огън и дим. Входящата ракета влита право в тази стена и небето избухва. 5 часа и 32 минути местно време. Експлозията проблясва над океана точно отвъд външния отбранителен пръстен на авионосната ударна група. Противокорабната ракета изчезва в яростен взрив от огън и фрагменти, след като се врязва директно в потока 20 мм снаряди, изстреляни от системата Фаланкс. За частица от секундата небето побелява. После тъмни отломки се изсипват във водата. В бойния информационен център радарната следа се срива. Входящата заплаха изчезва от тактическия дисплей. Втора ракета унищожена. Авионосната ударна група оцелява при атаката, но ситуацията продължава да се развива високо над флота. Двата ирански изтребителя Су-35 все още са във въздуха и сега имат съвсем различен проблем. Американските прехващачи са пристигнали. Раптор 1 и Раптор 2 се стрелват към иранските самолети със скорост над 1,2 маха,
изкачвайки се през разпръснати облаци, докато затварят оставащото разстояние. В кабината на Раптор 1 радарният екран показва две големи цели точно напред. Разстояние – 9 мили. Пилотът заключва радара върху водещия Су-35. Целта е потвърдена. Радарният тон в слушалките става постоянен. Заключване постигнато. Отсреща в иранския изтребител, приемникът за радарно предупреждение започва да крещи. Пилотът на Су-35 реагира мигновенно. Самолетът се накланя рязко надясно и влиза в стегнат отбранителен завой, опитвайки се да разкъса радарното заключване. Но американските изтребители вече са в обхвата за поразяване. В кабината на Раптор 1 офицерът по въоръженията потвърждава решението за стрелба. Fox-3. Ракета от типа AIM-120 AMRAAM се отделя от крилото на Супер Хорнет. Ракетният двигател се запалва незабавно, тласкайки ракетата напред с изключителна скорост, докато тя се изкачва към бягащия Су-35. Ракетата се насочва чрез активен радар, проследявайки целта самостоятелно, след като навлезе в терминалната фаза. Иранският пилот разгръща контрамерки. Примамки изригват зад самолета в ярки снопове. Ленти от дипол се разпръскват във въздуха, за да объркат радарното насочване. Су-35 влиза в жестока маневра. Изкачва се рязко и се преобръща, за да промени посоката. Ракетата се приближава стремително. 2 мили. 1 миля. После внезапна детонация. AMRAAM избухва близо зад изтребителя. Взривът не унищожава самолета, но ударната вълна принуждава пилота да прекрати атаката. Чрез тактическата мрежа, вторият Супер Хорнет заключва другия Су-35. Иранското формирование незабавно се разпада. Горният самолет се гмурва рязко надолу. Долният ускорява на север. И двата изтребителя увеличават скоростта. 1,8 маха. Те вече не се приближават към авионосната ударна група. Те я напускат. В бойния информационен център на разрушителя тактическият дисплей потвърждава промяната. Две враждебни следи се отдалечават от формацията. Разстоянието нараства. Американските изтребители продължават преследването няколко минути, поддържайки радарно заключване, за да се уверят, че иранските самолети няма да предприемат нова атака. Но пилотите на Су-35 вече са взели решението си. Те прекъсват бойния контакт. Самолетите им ускоряват допълнително, насочвайки се на север над открития океан. Постепенно радарните им сигнатури намаляват, докато изчезнат отвъд обхвата на сензорите на Хокай. 5 часа и 38 минути местно време. Заплахите са отстранени. В бойния информационен център напрежението най-накрая се разчупва. Операторите потвърждават окончателните радарни записи. 2 ракети изстреляни, 2 ракети унищожени. Никакви щети по авионосеца, никакви щети по нито един кораб от ударната група. На полетната палуба на авионосеца, моряците, които бяха наблюдавали далечните експлозии, сега се връщат към рутинните си задачи. Реактивни самолети продължават да кацат и излитат. Огромният кораб нито веднъж не е променил курса си по време на атаката. Той просто е продължил да се движи през океана с постоянна скорост. 100 000 тона стомана и ядрена мощ, обградени от отбранителна мрежа, проектирана точно за такъв момент. Над флота самолетът Хокай продължава да кръжи. Радарът му сканира хоризонта отново. Наблюдава, слуша. Защото ударната група знае нещо важно. Тези двама ирански пилоти на Су-35 не са прелетели стотици мили над открития океан случайно. Те дойдоха въоръжени. Те изстреляха оръжия. И въпреки, че атаката им се провали, те разкриха нещо далеч по-ценно. Нещо, което американският военноморски флот чакаше да види. А вътре в разузнавателния център на авионосеца, анализаторите вече преглеждат всяка секунда от сблъсъка. 6 часа и 10 минути местно време. Океанът отново е спокоен. От полетната палуба на самолетоносача, хоризонтът изглежда точно както преди час. Синя вода, ясно небе и устойчивата следа от килватера на 100 000 тонен военен кораб, разрязващ открито море. За външен наблюдател нищо необичайно не се е случило. Но вътре в разузнавателния център на авионосеца атмосферата е различна. Всеки запис от сензорите за последните 30 минути сега се преглежда наново. Радарни логове, електронни емисии,
инфрачервени сигнатури. Нищо не се пренебрегва, защото двата ирански изтребителя Су-35, които току-що се опитаха да атакуват, оставиха след себе си нещо изключително ценно – данни. Когато първият радарен сигнал от Су-35 се появи, системите за електронна война на ударната група незабавно започнаха да записват всяка честота, която самолетът излъчваше. Всеки радарен импулс, всеки сигнал за насочване, всяка промяна във вълновата форма, докато иранските пилоти превключваха между режимите на радара си. Вътре в разузнавателния център, техник превърта записите кадър по кадър. Модели на търсещия радар, радар за управление на огъня, честоти за навеждане на ракети. Всеки от тях представлява уникален отпечатък. И сега американският военноморски флот разполага с всички тях. През тактическата мрежа, офицерите по електронна война на борда на разрушителите и крайцера вече са качили своите записи в аналитичната система на авионосеца. Множество сензори, множество ъгли, перфектна триангулация. Заедно те изграждат детайлен профил на бойните системи на иранския Су-35, изходна мощност на радара, модели на сканиране, време за захващане на цел, сигнали за активиране на ракетата, дори краткия електронен скок, който се появи секунди преди изстрелването на противокорабната ракета. Всичко това вече е съхранено в базата данни. Тази информация има значение, защото следващия път, когато Су-35 се появи на радарен екран, където и да е по света, американските системи ще го разпознаят мигновенно. Вътре в бойния информационен център, тактическият дисплей показва празен океан. Няма враждебни следи, няма предупреждения за ракети. Ударната група вече е възстановила нормалната си оперативна готовност. Но екипажът знае нещо важно. Този сблъсък не беше просто провалена атака. Той беше и разузнавателна възможност. А подобни възможности рядко се появяват в бойни условия. Високо над флота, самолетът за ранно предупреждение Е-2Д Хоукай продължава патрулния си маршрут. Радарът му обхваща стотици мили въздушно пространство, търсейки какъвто и да е знак, че иранските изтребители може да се завърнат. Нищо не се появява. Двата Су-35 са изчезнали. Вероятно се връщат с висока скорост към иранското въздушно пространство. За пилотите, които предприеха атаката, резултатът вероятно вече е ясен. Ракетите им не достигнаха целта. Самолетите им бяха прехванати, а радарните им емисии бяха записвани през цялото време. На борда на авионосеца, анализаторите продължават да изследват записите. Последователността на изстрелване на противокорабната ракета получава особено внимание. Инфрачервените кадри показват точния момент, в който ракетата се отдали от крилото на Су-35. Радарните логове улавят активирането на системата за навеждане. В продължение на няколко секунди, бордовият радар на ракетата осветяваше океана пред нея. Тези сигнали също бяха уловени. Сега те могат да бъдат изучени, измерени, симулирани при бъдещи срещи. Тези данни може да позволят на отбранителните системи да разпознават и неутрализират същото оръжие още по-бързо. Навън на полетната палуба, звукът от реактивни двигатели нарушава утринната тишина. Двойка Супер Хорнет се завръща от патрулна мисия. Те се спускат плавно към авионосеца и захващат спирачните въжета с отработена прецизност. В рамките на секунди, самолетите вече се отдалечават от зоната за кацане. Рутинните операции продължават. Огромният авионосец нито за миг не спря да се движи, не забави ход и не отклони курса си. За моряците на борда битката продължи по-малко от 10 минути. 2 ракети бяха изстреляни, 2 ракети бяха унищожени, 2 враждебни изтребителя бяха принудени да отстъпят. Но истинският резултат от сблъсъка се разгръща тихо вътре в разузнавателния център на авионосеца, защото всеки радарен импулс, всеки електронен сигнал, всяко движение на тези Су-35 вече е уновено и архивирано. И тази информация ще достигне далеч отвъд тази единствена авионосна ударна група. Тя ще се придвижи през разузнавателната мрежа на флота, ще навлезе в тренировъчни системи, в отбранителни алгоритми, в следващото поколение планиране на противовъздушна и противоракетна отбрана. Което означава, че иранските пилоти, опитали се да поразят американски самолетоносач, направиха нещо, което никога не са имали намерение да правят.
Те показаха на американския военноморски флот точно как техният самолет воюва. А понякога, в съвременната морска война, подобно знание е по-ценно от победа в небето. В открития океан, авионосната ударна група продължава напред. Радарите се въртят, изтребители излитат, корабите поддържат строй, наблюдават, чакат. Защото следващата среща може да дойде без предупреждение. А когато това стане, флотът вече ще знае какво да очаква.